Та и тъщата си. Нямам работа там. По-добре е да не ходи. Постоянно говори глупости. Какво ме гледаш? Как говориш пред господин Туранер? Неприлично. За малко да те ударя. Скъпи, моля те. Татко, днес защо не отидеш, Чичо? На теб говоря, Ердоан. От седмици се подготвяш. Чакаше този ден. Защо не отиде? Ердоан. Чакай. Да каже каквото иска. Говори. Нарочно държиш, татко, далеч от това. И след като имам право, защо още нямам акции във фирмата? Безсрамник. Решат. Решат. Този нещастник ли наричаш свой син? Жалко за теб, жалко. Какво гледаш? Премина всички граници. Ще ти изтръгна езика, чули? Ще си търси правата. Ти нямаш права. Ще дам всичко на баща ти. Ако кажеш още нещо, повече няма да ме видиш. Рафат, седни за Бога, стига. Точно преди годежа двамата братя се хващате за гушите. Решат, седни. Ще му дам да разбере. Не говори така. Ще убия този долен негодник. Чезвай. Говоря сериозно. Ще се разсърдя. Остави ме. И какво, ако дойдеш? Ще умра. Ако не дойдеш, баща ми ще побесне. Не ми пука. Прекаляваш. Ти прекаляваш. Младоженец ли ще бъдеш? Кукла ли? Не знам. Остави ме. Изчезвай. Голям инат си. Правиш го за мен. Ако не те накарам да присъстваш, Остави ме. Ще се ядосам. ще дойдеш. Няма. Ще дойдеш. Човек, колко пъти прави годеш? 3, 4, 8, 21.